Здрасти, как се казваш? Представи се. Идвам в втори клас. И с какво обичаш да се занимаваш, Иван? Ими се рисуване. Обичам да пиша. Ходиш ли на някакъв спорт? Канго обувки. Ходиш на канго обувки или на канго джъмс? На канго джъмс. С канго обувките. Добре, какво ти харесва най-много в кангото? Защо точно канго? Ими хубаво е да скачам. Обичаш да скачаш, защото е весело. Добре. Участвала ли си в някоя реклама до сега? Да. Коя? Помниш ли? Не. Не помниш. Ама хубаво ли беше? Да. Забавно. Супер. А в някой филм да си участвала до сега? Не. Не. Ходиш ли на някакви конкурси? Ходила ли си? Не. Не си ходила до сега на конкурси. Добре. А я ми кажи, обичаш ли да се снимаш? Да. Какво най-много ти хареса в това да се снимаш? Не знам. Просто е много хубаво. Добре, усмихни се сега широко, махни в камерата, така.